Здравейте. Да, имаме дънкови гащеризони. Попитайте, ще отговоря на всичките ви въпроси. Не, нашите работни дрехи не се свиват при последващо пране и сушене в домашни условия. Талията, това е важен въпрос, на всички гащеризони и якета се мери през пъпа, а на всички панталони и дънки под пъпа. Точно така, правилно сте разбрали. Нашите работни дрехи са от дънков плат и си ги произвеждаме напълно сами. Благодаря ви много за милите думи и за доверието. Оставете ми данни за доставка и днес ще пусна гащеризон, утре е при вас. Супер, благодаря още веднъж за доверието. Всичко добро. Довиждане. А вие какво ме зяпате? Бързо влизайте в denimbg.com и поръчвайте на поразия. Айде!